Здравейте, вие сте най-сериозният кандидат за тази работа. То се знае. Сега да ви попитам, доколкото виждам, нямате никакви препоръки за работа. Всъщност имам. Какви са ви препоръките? Препоръчаха ми да се търся нова работа. Не ми харесат вашите препоръки. Той на мен не ми хареса, какво да прави? Живот. За да сме сигурни, че можете да работите на това работно място, ни трябва да докажете вашите умения. Аз съм се доказал отдавна. Ще можете ли да ми продадете тази химикалка? Мичто, химикалка като химикалка. Ако не минете теста, не получавате работата. Колко струва тази химикалка? И струва 20 лева. Моля, 20 лева? Кой ще плати 20 лева за една обикновена химикалка? Аз ви казах, че тази позиция е много отговорна. Добре. Имате доставка на безплатна химикалка. Само че куриерската услуга струва 20 лева. Как така 20 лева? Инфлация, брато. Добре, хареса ми отговора. Найд сте. Ура! Колко е заплатата? Заплатата е много мотивираща. Добре, кажете колко. 800 лева чисто. Това е направо да работя за без пари. След време ще ви вдигнем заплатата. Добре. Когато я вдигнете, тогава ми се обадете. Чао. Чакайте.